какво смислите за вас кожабата китарист? Просто... И той е човек. Как? Не, той не е човек, той е жаба. Може би. Не е сигурно. Много харесвам жабата. Защо? Защото е жаба. Какво имате против жабите? Нямам нищо против, ма не знам кой да си жаба. Въобще не ми харесва тази песен, която изпълнява. Защо? Защото е пълна простотия, моите момче. Ето бива, бива толкова простотия, бе, чак толкова. Чак толкова не бива. Васко жабата за президент. Васко жабата. За добро се отношение. Това ли против Васко жабата президент? За. Който постъпи да е стане президент, да се грижи за гражданите. А за жабите? Епа и за тех. Нека да бъде. Всеки по конституция, що бе на 40 години, може да става президент. Васко жабата като е жаба има ли право, като не е човек? Разбира се. Никъде не е записано, че жабите нямат право. За или против Васко жабата за президент? Против. Защо? Не го харесвам. А вие знаете ли, че е много известен стана напоследък? Е, не колкото мен. О, май гад! Вау! Приличам ли ви на жаба? Не, не, абсолютно не. Много интелигентен вид имате, така че. Много ми харесва и много е хубаво, много е красиво. На китарата! Васко жабата! Нямам нищо против, ма не знам кой да си жаба. Просто... И той е човек. На китарата, Васко жабата, той ще свири, драги, колко само за вас.